2016 година стриминг гигантът Netflix и анимационното студио DreamWorks правят немислимото. Те събират екип от абсолютни ветерани, хора, работили по шедьоври като Аватар, поведителя на четирите стихии, и им дават една проста задача. Направете Волтрон велик отново. Резултатът е Voltron Legendary Defender. И това е момента, в който франчайзът най-накрая получава уважението, което заслужава. Този път няма ефтина американска цензура, няма безумни японски кръпки от други сериали. Новото шоу взима класическата история и предава невиждана досега дълбочина. Главните герои имат реални травми. Злодеите имат логични, сложни мотиви. А Широ, онзи същият пилот, който през 80-те беше нелепо изпратен да се почива в космическа болница, тук получава една от най-мрачните, тежки и емоционални арки в модерната анимация.